Тата. Питай Леля ти какво иска. Да? Какво ще ми кажеш? Охо, да. Да. Да прачим поздрави на баба, нали? Да. Да пратим много поздрави на баба. Хайде и поприказваме малко. Охо, кой повърна? Кой повърна? Охо, повръща. Я видим, кой ще ми поприказва? Да. Охо. Я да пратим много поздрави на баба и да й поприказваме малко. Нали? Да. Да й поприказваме малко. София. Уа. Какво ще правим сега? Ще ходим в банята, нали? Да. Ще ходим в банята. Какво има там? Уа! Кой хълца? И кой хълца? Да. Хоцак? Хоцак? Да. София. Да. И какво ще ми поприказва? Да. Вау. Кой е редка с кръченца? И кой е редка с кръченца? Да. От седе направи.